Освен на подписките, които инициираме, ние също така правим и законодателно предложение за отмяната на член 45 алинея 3, чрез която отпада възможността да се заявява принадлежност към политически партии. Това, което беше дава възможност на всички политици, които станат независими, да заявяват някаква принадлежност. И другото, което е много важно, което искам да ви съобща, че във вчерашния ден тази подписка беше предложена първо на парламентарната група на ГЕРБ, като партия, която е част от Европейската народна партия, на която сме членки и ние. Но беше на днешния ден и беше заявено, че не желая да подкрепят тая подписка, и подписката от днес стартира. Надяваме се, че до края на работния ден ние ще съберем необходимите 48 подписа и под двете подписки и ще бъдат внесени наистина за иницииране на тези толкова важни промени. Благодарим ви.